Здравейте на всички! Днес реших да ви направя едно много бързо видео на тема протеини и какво трябва да знаем за протеина. В миналото видео ви говорих за въглехидрати. Ако не сте го гледали, върнете се назад в страницата ми, ще го намерите някъде. Също ги има и на YouTube. Канала мисля, че се казва Fit with Petya. Там също ги качвам, така че ако сте пропуснали, там може да ги видите видеята. Има на български, има и на английски. Така, сега по темата, какво всъщност става, когато консумираме протеин и защо толкова много държим на консумацията на протеин, особено за всички нас, които тренираме усърдно или ако искате да отслабнете. Така, сега, протеина, кога падат до аминокиселини. И тези аминокиселини са два вида. Едните се водят заменими, другите се водят незаменими. Заменимите са тези, които тялото само синтезира, а незаменимите са тези, които ние трябва да си набавим от храната. Заменимите са 11 на брой, а незаменимите са 9. Сега да видим какво става в тялото, когато консумираме протеин. Значи да кажем, ето това тук ви е едно пиле, което сте изяли. И ето ви го стомаха. Така, пилето започва тук да се разгражда. И се разгражда от вашата стомашна киселина и от ензим, който се казва пепсин. И когато разгради протеина, тук започва да се разгражда и пепсина специално го разгражда до пептиди. И тези пептиди влизат в тънкото черво. И в момента, в който влязат в тънкото черво, зад стомашната ви жлеза, панкреаса пък, отделят други два ензима, които се казват трипсин и химотрипсин. И тези два ензима пък разграждат пептидите до аминокиселини. Така, и тези аминокиселини от вашето тънко черво минават в кръвоносна съд и оттам пътуват до черния ви дроб. Тук се складират в черния дроб и вече черния дроб, като един главен менеджер на вашето тяло, ги синтезира въз основа на това какво се иска. Дали ще е за изграждане на мускули, дали ще е за синтезиране и производство на ензими и в крайен случай за енергия. Това се получава при хора, които страдат от анорексия, например. Когато няма друг вид енергия, тялото вече превключва на горенето на аминокиселини и в последствие вече може да започне да разгражда самите мускули, за да може да поддържа живота. Така, но ние в момента няма да говорим за това. Така се разгражда протеина и до аминокиселини. Сега, защо е толкова препоръчително да се консумира протеин, когато искаме да намалим теглото? Както знаете, аз пак с моята кръвна захар, сега ще ви го покажа нагледно. Значи, това тук е вашата кръвна захар, нормалната. Когато консумираме, примерно, whey протеин. Whey протеина е производство от млечните продукти. Това е всъщност тези продукти, които виждате, че културистите консумират, всички във фитнеса ще ги видите с протеиновия шейк. Това е whey протеин. Whey протеина, това ако ви е панкреаса, да кажем, ще повиши кръвната захар някъде до тук и ще се отдели инсулин. И ако сте запомнили нещо от моите видеа, това е, че когато искате да отслабнете, инсулина е вашия враг. Защото всеки път, като провокирате този инсулин да се появи, ако вие тази енергия, която сте получили от консумирането на някакъв вид храна, не я използвате, тя се превръща в мазнини. Така, ако е друг вид протеини, като например месо или яйца, ябки и така нататък, кръвната захар може би се повишава ето тук много плавно, няма такива рязки скокове като въглехидратите, например. И съответно инсулин ще се отдели, но в много малко количество.
Така, друго какво да ви кажа за протеина, че 1 грам протеин има 4 килокалории, също толкова, колкото и въглехидрата. Но както ви казах, при въглехидрата имаме огромно количество инсулин, което ще се отдели, а при консумирането на протеин е съвсем по-малко. Колкото по-малко количество инсулин се отделя, толкова по-голяма възможността на вашето тяло да използва запасните масни клетки като гориво, защото не му давате гориво от въглехидратите. Надявам се да ви стана ясно, а ако имате някакви въпроси, моля, пишете ми. Чао!